момент, Койстра в центъра, след това опита на холандеца да помогне на крайния блокировач. Доведе само до игра с топката и оттам аут. Цветан Соколов 15 на 12. 16 на 12, каква бомба! Какво изпълнение на Цветан Соколов? 16 на 12. Ето го, това момче, което няма навършени 21 години. Родено в Ресилово, израснал в Дупница, започнал с футбол, преквалифицирал се нападател в волейбола.